Антитерористично учение се проведе тази сутрин в Разград на територията на бивша бензиностанция близо до града. Към 8 часа бе имитиран терористичен акт чрез активиране на взривно устройство, намиращо се в превозно средство, паркирано в района на бензиностанцията. Такава ситуация, се предприема действия по отцепване на района на инцидента от служителите на ОДМВР. Спира се движението, ограничава се достъпа на гражданите на територията. Ако има такива, се извеждат извън опасната зона и единствено в тази зона се допускат хора, които са от Единната спасителна система. При взрива е ранен служител на бензиностанцията. Района бе отцепен, а хората евакуирани. Полицията тръгна по горещи следи в преследване и задържане на престъпниците. В такава ситуация гражданите трябва по най-бързия начин да напуснат зоната, тъй като има вероятност на територията на обекта, където е задействано такова устройство. Целта на учението беше чрез разиграване в реално време на предварително подготвен сценарий да се оценят възможностите за реакция, координацията между службите и обмена на информация.